Дами и господа, този поздрав е специално направен за Дуран и неговата жена Кирилка, като казва, че много я обичам, и за техният син принц Ангел, и за фамилия Димитрови. От град Сливен най-барешкия Анди Бари, квартал Надежда. За най-добри от Сливен, за Дуран Патрона! Квартал Надежда е с класа за Мерцедес, и аша брат ми Дуран Патрона от Сливен. О, Дуран Патрона, си боса на Сливен. Всяка майка Дуран Патрона не ражда, той е волк единак и си мамбут бари фамилия. Кап баба рафтуме, вари гарми на Дуран Патрона, пак му върви квартал Надежда. Той е човека, канадикет от бала Дуран е с класа за душмане умудере. О, Дуран Патрона, най-големия, най-първан до Сливен. Дуран Патрона за ме постигнал всичко. Има къща палат и най-красивият син Ангел и най-красивата жена Кирилка. Бари гарми на Дуран Патрона, пак му върви. О, Дуран Патрона, бене ушунен душман, най-силната фамилия си Димитрови, наша пераве, амен. Дуран Патрона си машина. Хайде брат ми Дуран Пабардан, и квартал Надежда е с класа за Мерцедес, и аша брат ми Дуран Патрона от Сливен. О, Дуран Патрона, си боса на Сливен. Всяка майка Дуран Патрона не ражда, той е волк единак и си мамбут бари фамилия. Кап баба рафтуме, вари гарми на Дуран Патрона, пак му върви квартал Надежда. Той е човека, канадикет от бала Дуран е с класа за душмане умудере. О, Дуран Патрона, най-големия, най-първан до Сливен. Дуран Патрона за ме постигнал всичко. Има къща палат и най-красивият син Ангел и най-красивата жена Кирилка. Бари гарми на Дуран Патрона, пак му върви. О, Дуран Патрона, бене ушунен душман, най-силната фамилия си Димитрови, наша